Здравей, България! Недоволство и протест готвят днес жители на пазаржишкото село Братаница. Там 7-годишно дете беше прегазено на пешеходна пътека от служител на МВР през лятото на миналата година. Съдът е променил присъдата му. Вместо ефективна, сега е наложена условна присъда. Родителите на детето, както и жители на селото, днес ще блокират главния път, който свързва Пазарджик и Велинград. Ще включим сега Благой Векриев с подробностите. И да, защо условна присъда, Благо? Добро утро! Добро утро! Добро утро от пазарджишкото село Братаница. Инцидентът се разигра точно на тази пешеходна пътека, на която се намираме тук в момента. 7-годишната Моника беше прегазена през лятото на 2021 година от служител на МВР със служебна кола. Родителите са недоволни от присъдата, която преди дни произнесе апелативния съд в Пловдив. Ефективното наказание на полицая от 4 години и 8 месеца затвор е заменено с условна присъда. 3 години с 4 годишен изпитателен срок. Тази присъда предизвика възмущение и гняв, както и тъга. Тук тази сутрин виждаме родителите, майката, бащата, роднини, близки, приятели на семейството. Първо към Блага, майката на 7-годишната Моника, нашите съболезнования. Как коментирате тази присъда? Ами тази присъда, за мен да ти кажа, направо е нещо като лъжлива. Колко да ни замажат очите, обаче това е в полза на Владо Панайотов. Той не спази никакви правила. Ето е пешеходната пътека. Ето до там и влачи детето и го свърли до аптеката. Нямаше буркан. Нямаше ли? Добре. Казаха, че буркана, който тревал за сигнал, понеже е бързал човека за работа, не работил. Ами добре, бипка няма ли? Той не може ли да бипка, че много бърза по пътя? Той кой е гонил? Некой мафиот ли? Нещо, да, имал нещо, наркомани, спален камион ли? За къде толкова е бързал? Аз не мога да го разбера. Първият път ни каза така. Помислил, представаш ли си ти на тази пешеходна пътека спряните коли, които той ги е предварил, че тук е бил магазин и те какво ли не са слезнали да си купат сигурно кафе и цигари хората. Втория път, когато бяхме в Пловдив, измисля друга версия, че не е преценил. Значи той по пътя си е играл с детето ми на руска рулетка. Рис губи, рис печели. Как първото дете минало, понеже той се затърчало първото дете. И след това той измисля версия, че не е преценил. Ми ти си видял и другото, кое има за преценение на детето, живота ми е руска рулетка ли? Рис губи, рис печели, ако мина. Значи две различни версии той ги говори. Как сега ще станат тия неща? Тук е и бащата на Моника. Как ви определяте тази присъда, заменена ефективната с условна? Присъдата въобще нас не на устройва. Защото апелативният съд в Пловдив директно си се подигра с нас. Как може убиец да бъде пуснат на свобода? Говорим тук за всички, говорим да спрем войната, да спрем войната, да спрем войната, но всеки говори и после си сядат на диванчетата и никой нищо не прави. По този ли начин ще спрем войната? Ще продължим разговора с вас. Нека да чуваме какво каза обаче адвоката на полицая Владимир Панайотов, който заяви, че присъдата е справедлива, защото отчитала личните му способности. Вижте какво каза неговата защита. Не е пътен хулиган. Най-малко е арогантен човек. Изключително съжалява за това, което се е случило. Сериозни смягчаващи обстоятелства, които съдът е отчел, са непосредствено оказаната помощ на пострадалото дете. Да, тази помощ е била безплодна. Господин Панайотов е нарушил без съмнение правилата за движение, но не го е направил, защото е пътен хулиганин, а защото е надценил важността на задачата, по която е работил в този момент. Съда прие, че и доказва, че подсъдимия няма нужда да се превъзпитава чрез изолирането му от обществото. Защото той показва с личността си, че е осъзнал това, което е направил, неговите последици, и той вече е в активен режим на превъзпитание. Не, няма да обжалваме. Ние няма причина да обжалваме. Каквото поискахме, това получихме.
и се радваме, че получихме справедливост, която смятаме, че господин Панайотов заслужава. Обществото масово претендира едва ли не да се върне древния и архетипен принцип на око за око, зъб за зъб. А в съвременния свят наказанието не е отмъщение. Наказанието е начин за превъзпитание. Подсъдимия не е необходимо да влезе в затвора, за да бъде превъзпитан. За мен останаха ето тези сандали, с които той блъсна детето, и едната сандала беше на пешеходната пътека, а другата беше ето там пред аптеката. Днес организирате протест, затворите главния път, тук има и ваши близки и приятели, вие сте организатор на протеста, ще продължим да седим тази тема и днес ще информираме и зрителите в новините. Това е за сега от тук. Благодарим ти. След около